Здравейте! Какво става, майни? Това е началото на нашата кариера с Волга, вероятната Русия премиер лига. Да, най-добрата и най-добри отбор. Волга, да. Волга на върха. Ако не знаете кой е това бой, виждаме тук. Да, може да видите състава, Тук Волга. Най-добрият ни играч е 69. Да, какво е интересно число. Да. О, ето. Тези двамата са много добри. Да, машини просто. И сега преминем към истинската част. О, Мачовете. да, браво. Първият ни мач с Волга. И това е приятелски мач с Пакос. Пакос. И да започваме. Аз те винаги знам. Минут на време. Ще има. Не. Ти си бастун. Е хубаво. Как готин екип имаме. Добре. Пущи. Е така. Това ми циганче. Значи сега видим... Не, няма правиш мене още. Не трябва. Кой? Питпуткин ще очаквам да е. Питпутки ли? Не, някакво канал. Не. Да видим, значи играем на професионал и ние сме двама човека. Нека не помня. Добре. Играм. Чакаш Питпутки. Не. И започваме матч. Ще ни бъдат майката много яко. Ще ни бият. Martin Tyler welcoming you to this big game today. Should be a marvellous match, Alan. Всеки годин ще късмет. Our match today is Volga Nizhny Novgorod against Волга Нижни се казва на нашия. Novgorod from Alisson. Well, I don't foresee too much excitement in terms Oh, of mother. silverware for this team. I think it might just be a middle-of-the-road, mid-table finish, but you never quite know. And if they do get a... Oh! Първо положение в матча, шути! Стига, бе! Точно почувам това положение, нали? Ние получих положението и кашваме. Да, Match referee for this game is стига, точно. Alcantara. Това сигурно им беше не слабо играч, че обаче. That's quite a disappointing corner, really. Стига! That's given away Да кажем ли трансферните новости в тази кариера? Те са Челси купуват... Кой беше? Диело? Не бе, Левандовски. Челси купуват Левандовски за 40 милиона, пък Ювентус Петър Чех за 9 милиона. То се протекли с... Good position, they've worked this attack. He takes Чанс! Ей! Got it beyond the keeper, but just beyond the post. Много се път. Много тъпо, че Ювентус купуват за 9 милиона. Дали да 40 милиона за Левандовски, ако ги имаше? 40 милиона. Да би туист. Ние на какво ще купим? Това, което ни увеличава бюджета с 60 милиона. Да, аз го нямам в F13. Не смотря. Това е в 14. Аз даже специално го търся. Много яко бе. Увеличават и бюджета. Нещо за го имам на 26. Получава, да, извиняй се, с 63 Cut it out. That's very good defending. Да, бе, бати, аз не ще минеш някъде. Вътре. Here's the cross. Давай! Always nerves with Django Добре, there, да не that може. defensive player. Добре. Авантаж. Какво направи? Наруши правила. Да, закон. Обаче не знам къде се намира. That's how to tackle. На първото поне свършваме, да, спираме. Супер. Не кажи Given away. Аз казвам, че с Волга не направим нещо през тези. Това да живееш и ги смачкаме всички. Дали ще имаме една победа? Аре, купим този развод. Да ще ми се някакво. Бати, да се пръсна толкова много пари, бе. Колко? 6 милиона. Нещо си му запомня. Good forward play from them. Какво? Не мога подаде бавно, не може да подаде такъв пас. Добре, за баси това потана. Трябваше да подам това друго. Не, The добре. ball didn't bounce off. Горе. Не. Добре. Luke Shelton Дай. Мерси. would put his hand out there. Спечелихме корнер. Добре. Окей. О, фол! Супер. React a bit quicker Няма than that. Супер. Referee's got the card super out. жестко Here's the там. defender. Well, you should be Защото се careful. мислят That lack of напред. discipline. За да место една крачка напред. Мачкаш. О, сила се! Шути! Стига, бе. Това е много добро, е. Не си To хотел. show all his agility, and he certainly did. Yeah, he did. And so easy to get unsighted. So many bodies Удри. in front of him. Их. I don't like to use the word panic, but I think it's appropriate here. Ето далеч с някой се придобил. Това е... Luke Shelton. Челиха. Няма ли спечелих шампионството? Много да се. И то е 10-та, да.
Не трябваше. Атлетико не трябва. Атлетико не трябваше. Не. Все пак бях повече за Реал Мадрид. Аз бях повече за Атлетико. Що? А вие в коментарите моля да кажете с кой сте били повече. Какво ще ми говоря? Далата 5 човека на 30. Не може да бъде добри. Като направим 1000, ще 3000. 1000. Що не може? Не си мога да толкова. Аз мога да 5. Какво не разбирам? Какво да направя защо? Добре, ще е загубени. Това ще го дам леко положение. Да, няма нужда за положение да. Давай. Ей, какво не е? Това не беше. Вече. Харно ли? Аз ти фик Марто. Oh, what a vital stop. Well, it's half time and we're still waiting for that first goal. Да, където Гордон ни разнася. Chances in this first half. Не сме ясно положение. Отново второто по време. Виждаме, фактите са в наша полза. 0-0 гол беше в деца. 53-47% позвачен. Добре. 13-8, майко. Засади, да, корно, да. Ние имаме 44% точно с шутовете. Само един жълт картон има за тях. Това е. Щастен. Аз се продължаваме. Волго са велики. Те си измолиха бата. It's moving again from the start of the second half. А тук Тръгвай. не мога. Не мога се. Ей, Here's a защото chance to имаш. attack. Виж, че си потъл. О, видя ли какво казва? Да, никак. Defender dealt with it. Puffing out his cheeks there, he was worried. Удри. А, така. Асистира толкова доброто. Не си мачка. Обата е арабския Меси. Ще нали наричат Мохамед Салах египетския Меси. Да, наистина. You see what he was trying to do, just stretch the opposition by getting the ball out. Дай. What a chance here. Oh! Майко мило, долу бях свободен! They've got to deal with it. the Долу defenders. бях свободен, бе. Well, now we are going to have a substitution, and at this stage of the game, it's still level. Фана. This is what the manager will hope will be the decisive moment. О, гледай са. Excellent block by the defender. Явно. Ръка. Gonna have to take it А, over не, the line. наша корна. Coming up now, a corner. Дръж. Фани. А, Shelton. нещо. Гол! Голясо! Де, кой е това? Чак го проверя. Не мога. Голясо де въглено. Голясо де въглено. This is what we love about football, isn't it? We've got the team Много leading, красота само. Красота, да. Виж, аз сам се центрирах и сам се giving казах. everything to try and spoil the Ти party. направи Какво нищо. направи, бе? Ти направи Що го нищо. спря, бе? Ето сега. Ти направи нищо. Само чуждите голове ще ги спираме толкова бързо. Добре. Here, 1-0. Аз направих корнера, бе. Не върна. Втори го. This should be it. Could it be? And they've scored. Само така, че аз направих корнер, след и гърбом се удари. Ти каза къде е. О, добре, че ми каза. Минах тук. Виж, аз съм се правя. He's doubled his money. Добре, ние ги разбихме за една минута. Да, пък трябва Мадрид. Now it's 2-0. Pulled a muscle. Някой от нашите се изморим. Timely challenge. То всеки се измори, но това е. Нищо няма значение. Не бе. Прочетох Б от този бебе. Не се заедно, някакво мусови играш. Да. Това не е великия вратар. Парейко. Сич. Казва се Парейко. Абе, това бе. Има такова контузен. Техния бе контузен. Абе, нашия контузен бе. Излъжи. Must say he's looking tired. They might have to take him off. Не. Не бе. А ти вишо? А то ни прави бившици. Фак. А то иди правя геймър. Booking this. Не се гледам. Знаеш какво ме стаята? Гледаш си видеото Да, там. той показва. Много як монитор. И отгоре има продължение. Микрофонът е на марка Було, но е червен. Много яко това. Някаква бата играят си хората да им мъчат мозъци.
според момента. Само казвам, нашия микрофон е супер готин и с 4 камери, това е нашия микрофон. Спечелихме този велик матч. И това е всичко за този първи матч с Пакърс. Organised so that the players could get